Здравейте, YouTube. Аз съм Стеникс, приедох с мен Никс, да играем Майнкрафт епизод... Девет! Като така. Ще го преживете. И току-що... До сега си играхме да събираме... кожи и такива прости, за да направим... Да, се започваме с енчантите. Fortune 3, fuck this. На кой, на моите кирк? Е, не знам. Не, на моите. Не. Твоите efficiency 4. О, кул. Да. Ама само efficiency? Не, имам breaking. Моите си 4, имам breaking 3, fortune 3. Уу, найс, найс. Започваме с добри enchanti. И пак отиваме да купаем. That's always nice. Аз си крафтам една кирка. Защо? За да не копая с форчена, може би. Колко лево имаш? 28. Ми... сега много ще гледам чадиш пак. Ето, аз имам тако. Аз... Фърли ми, бе! Фърли ми, че няма други. О, в паси кофт. Аз си казах, че аз съм първи. Ето и пак си при мен. Не. Да. На клипа ще видиш, че съм до портала, човек. А между другото, преместихме портал. Добре, защото... човек, всичките колички тръгнаха надолу и аз още никъде, още не съм. А е, сега ще ти... Не ми прати, аз се почувам. Чакай, аз се чупа тази. Нека да са... Тия дете тръгаха, ай! Ай, ще тръгаха, брат. Не, не, остави една. Ай да хам да купая. Ама ай да купам двамата. Какво? Да купам двамата, да не хочеш ти на моя сия за... Давай, да. На друга страна. Чакай малко искаш. Какво ще кажеш? Ще трябвам. И между другото, че ще вскърш. Там на коя дата гледате това. Днеска сме 18. Не се чуваш нищо, забиваш мега с... Секретари. Забиваш на гъс. Ще даже и повече. Иди така в клипове. Чека, прави си мизерите тук. Абе, сторчу... Ай... О, чува ти с много клавиатурата. Много ли? Много. Ей ми копка. I can't do shit about it. Аз продължавам да си убирам всякакви роди с форченката. Не продължавам. Скопа тук, напред. Е, айде ме чакаш, ако искаш. Спокойно, бе. Не съм избягал. Ми засяям доста кълза му. И в опасното ми дроп и... Не знай, но защо... На мен не, ще се хъпса в окнато. Мен преди да се върви 120 мисля в окнато, обаче нещо от едно време ми дропа е така до 15. Сериозно? На мен ми дропа до 45. Не повече. А преди това компютър е по-силен от моя. Да, знам, в смисъл, например, лигия рафи не ми дропа и въобще е, мама. Сега, знаеш, че трябва ма чакаш. Знаеш, че трябва ма чакаш се. Що? Ми, що ти си с efficiency 4? Аз съм с обикновена кирка с. Аз ще купая безпокойно. Ти само вари убирай рудите за мен. Аз ще купая напред. И сега ги торчвам. Ако не съм мързи. Диамант. Диамант? Да. Даймант!
И в... Игра, вел. Аз имам... Имам лут. Я съм кирк. We got the buns. This. Колко? This. Лапа. И съм 20. Оп. Ау. Това е толкова задно в момент. Между другото, от началото на върна... Не, всъщност тогава си направих 3 Stone Bradby и в момента остана само една, която е почти на Full Durability. За и си живее. Какво? За кое? За Stone Bradby. Направи всичко в Bradby наше. Какво така? Чакай! It's my turn to do this! Пищира, пищира! Ще... Изди са мирака! Добре. Трябва да направим мен. Какво трябва да направим? Енди. Добре. Стисти. Чух! Че? Нещо интересно при теб. Камък. Много камък. Не знам, аз напълних с такова скол. Аз сега ще умръзна да събираш този скол. За нула време, човек. Ама ни трябва смисъл такъв. Печките пак имат по 3 скол. Да, бе, те много лутат. Аз сега имам 1, 2, 3, 4, 5 стак и половина. Изи! Easy lemon squeezy. Easy peasy. А тук има още една посока на пещерата, която ти не си хванал. А, аз хванах на тази долна, защото да я знам. Аз скачвам нагоре. Because YOLO. Защото да я знам. Имаше една снимка на някакъв циганин, как е бе магари и някакви в YOLO, бе! Because YOLO. Аз не знам къде съм. Аз искам да се енчант на Sword. И аз така. Ти кое ниво си? 21. А тия... Батчета са много. Бат... Трябваше да му малко. Как мога да измислят тази игра, човек? Какво? Как мога да измислят играта така? В смисъл? Не, как да измислят, как да направят всичко да е квадрат. Що пък да не? Обаче играта си е супер готина. То също си ме била полезно да направят квадрат, колко да откъв, защото пикселите са квадратни и няма смисъл да се занимава с украшения. Именно. Тъпото е на такива монитори като моите, не LCD ми. Да, де, то май са LCD, не съм сигурен точно какво се води, обаче шитавото е, че ако се щупи не може да се поправи. Защото пикселите са някакви течни кристали са водат и не LED. Могат... Да. А, и не могат... LED. Напротив. Напротив дори мога да покажа книжка. Ня-ня-ня-ня. А да, мислята ми е, че не могат да се поправят, което е шиги. Ало, аз не пълних инвентар, бе, ти нормален ли си? Не, аз си дъзнах там кабосов. Тук трябва да сложиш Dev 0. Какво трябва да сложите? Дев 0, това къде го има в AWS. Къде е трашвайта ми, така да теж. Къде е трашвайта?
Не, четох в някакъв форум, че щяли да слагат почти всички наиграни модове на играта. Да. Правилно си чел моето дете. Което в някои отношения е малко шитаво. Ама в други не. Тук има пак крипъра. Малко е. But still, it's not enough. Exactly. Кот тако. Това момент е, когато слушаш българския с английския. Защото мога. Аз го правя доста чисто. Защото се бъркам, не защото... Why you правиш this? Because I got объркан. Кот тако. Извинявам се за кашицата. Шо сам ре? Is that right? Шо сам ре? От много време съм слушал шкафа. Знаеш? Какво? От много време не съм слушал шкафа. Кой то? Графа шкафа. What the fuck? Он е там гадни. Та там гадни. И полигенова. Та гадната. Полигонова. Да, тук е забавата. Къде отиде, бе? Не знам. Хвалах горите. Бате, що не убираш? Кой той кола е цитен? Ами кола, нали ти си форшен, бе? Абе, като кажеш, направо ми засипаш емоциите. Ей... Право не мога се обърна от кола. Имам лък за теб. Спешъл. Only for you. Той сега ще има едно дюрабилити. Какво? Сега ще има максимум едно дюрабилити, не повече. Не бе, 278 има. От колко? От 384. Енчант има ли? Не, дропна ми от това типа, много искаш, бе, буклук. Че как? А Ферари кара ли? А? Ферари кара ли то лък? И Порше. Човек, ой ден като ходих в София. Ум, беше интересно. На всяка, на къде се обърна Поршета и такива неща, човек? Ми, София са пицове. Поршета, джипове, коли, аудита, последни модели, BMW-та. Ти лут ли си аз фанах за глад? Мянвията, жигули, мигули. Жигули. Мишанят към песен, жигули. Ти си страшна кола. Гласът ми не става за лайна. Хоп, така! Имам... Отакай 4 и така. Диаманти? Тест. Абе, защо си страшна лутка, бе, баси гей? Не, бе, намери диаманти, бе, кон. Всяко ми кажеш къде си, може да стане нещо. Пътеката там. Пътеката. Вътре, пътека. Резко. Влиза с 300. И не излиза повече. Гастък. Аз съм бил яко. Когато гаста е много. И гледаш някакви такива. 32 литра, моля. Тук е забавата. Забавна точка съм. Тихо, че събирам кол. Присрами се от то куче. Ми го събирай. Ми го събирай, че памперсите свършиха магазина. Страстен съм. Ма не дай, че памперсите ще свършиха... Абе, ти тук има някакво раздвоение нагоре и надолу. Ти на къде пуе? Да, аз знам. Аз не гледам на къде хвада с... Да, обаче викаш диаманти, ял да ги вземеш. Ми да, аз ти казах, че съм в пътеката там. Не знам как си играх до там, това искам да ти кажа. Ео, ма забари, ма не знам къде съм. Съща рад. Съпява ми се. Сериозно? Да. Ама на тебе ти звънди или ти звъня? Аз звънях. И никой не е толкова прост да ми звънне на мен да го закарам където и да било. Ти да нормален ли си? Като е ден баща ти. Ме не мога да намеря, бе! И на майката беше? Кой беше? Кога едвахте забират с нас? Ами, не знам. Майка ти, къде си Яни? Не мога да намеря! Не мога да открием ли беше? Кой беше? Панах някаква пещера, тук не си торчвал. Какво така? Ще и така не си лардвал. Ама не го къ... Аз викам да екстенднем влакшето. Пантатка. Защото варим повече от колко тех ме варим. Какво? Да екстенднем влакшето по някакво време. Да бе, да.
Скоро време трябва да, да ти кажа. О, да. Така как гледам как сме се засилили. Стоян вчера почина да му забива мишката, човек се е досъл, отиде до, до жар компютър си си взе същи като моите. Да, каква мишка има преди това? Някаква на каньон с 500 DPI човек и викат, че му е супер удобната, аз 500 DPI човек се е, с, т.е. някакъв по-малък пат такъв. И аз трябва да, да дигна 5 пъти, да, да, докато премества от един ъгъл на екран. Яко ме малко мониторчето, какво му пречи? Ама не! Това вече е проблем. 18 инча е сес. И пак е такъв квадратно като твоето. О, това е грозно, аз искам да го махам този монитор. Някой, ако иска да си купи квадратен монитор Майнкрафт. Ако някой пич, който харесва Майнкрафт, може да го вземе. Абе, лут ли си ви, пак аз нямам... Аз нямам... Продължавам такъв да си купай, нали... Кола, обаче нямам място в инвентара да върна. Ох, аз се напълних и аз. Ало, аз се махам тук. Им пък аз нямам и какво да дропна. Нее! Не така, леко скови торта. Май вземи бъди... диамантите, че ги взема аз. А, как да те намеря, човек? Дядо, къде си? Ми, не знам. Кажи ми ключови обекти по край теб. Блокчето. Хайде, пъти. С друго? Ми... Стоун. И тук те ме някой торш, нали? И кол. Мой обикол. А, тързаницата бъде друго! Ари, кажи, какво има покрай теб, дей? Какво да имаме, човек? Кол и стоун и блокчета! Кол и стоун и блокчета. Телепортни са. Не знам къде си. I never cheat. Ага, и аз така. Бъд. Скелетон! 8 диамантчета. Някакви координати нещо да ми дадеш. Някакви координати мога да дам колко ескаш? Хикс 985. Аз съм 950. Ого, лавина съм. Зет колко ти е? 575 ми е на мен. Зета беше чоп сент, нали? Да. На 541. Колко? 541. Аз съм 585. Значи аз ти трябва да насам, знаеш. Колко значи ти е хикса? 999 вече. 1000. Стой там, стой там. Седи. Се побъркам. Тук намерих някакво пусти. Някаква пещератка. И втората ли си? Пещерата ли си? Не знам, човек. Нихуй. Ми грозната видеокарта, ето там. Колко е грозна, но за нищо не става. Да, пак. Защо ми е подменена резолюцията? На какво ниво си? 12. Шумиш микрофон. Сега Xiaomi ли? Значи, колко за 1000? Да. Охо. Ти къде си на колко? Сега си виждам никой. Също пред мен си. Задъра ма инак. Бей! 10 тиманта имаш в теб, не? Да. Колко имаш? 31. Ай скачваме. Е, сега искам да дигна още малко ниво, Митрия. Кой левел си? На края на 32 съм. Иди сега от печката, като стучеш нещо, си дигнеш. Нали са автоматични смелтери? Ба ще дигнеш. И то няма кобе, аз обрах всичко. Средство съм обрах. Нататък няма ли нещо? Йок. Дай си твоята кирка. Защо те? И дай да трашна в теб малко. Да бе, това за място бе. Аз мислам, аз взя кирката къде си ковах. Нямаш ли сакъл, бе, човек? Нямам, бе. Моята кирка искаш ли? Да. Ма не тази, дай другата. Хуй. Ма аз искам после кирката. Давай, ще върна. А, тук кръшвам настрани, човек, въобще не ги пука.
Видя гръба и се оплаши. Редстоун, бич! Него ще го купая без така, без форчик. Ес, готов. Ай, дай ми кирката. Give it to me now! Аз ще бъжа. Ай, че мисля. Някаква идея колко дълго сте на клипа? Ми, някаква идея... Ще чакай да погледни. Ми, ясно. Започнали сме в 5. Не. В... 45. Еми, значи, като се качим горе, господи. Къде чантваш? Да. И на мен и на теб. Защо? Би така. Не. Само един чант прави и си чант още на кирка. Или меч. Да, енчанти още на кирка. Колко айрон имаш? Аз имам стаки половина. Аз имам стаки 50. Моето е 26. Тък му за един енвил. Ще направим. Ау, тук в абсолютно ми дропи на 18 по край портала. Ти лукс. Тук има още зомбита, бе. Еми, не знам. Може би има... Ма има спаунер, човек. Идват ми още 3 зомбита, е така. Ей, сега ще дойде. И там виждам четвърто. А, не, не. Не, просто не сме торчени. Нали? Сега тук къде купахме това? Къде я събирахме обсидиан. И тук отзад има... А, тук има една камара простичък. Трябва да го изпорним това. Не знам, аз качвам на гърш, ако няма нещо да се обрабва. Има ли количка за мен? Ми, има, бе. Не знам да е, всъщност не знам. Аз ще ти прат. Аз ще ти прат една. Ще се дъми, къде ще идам? Преги, те са тука, тука са, тука са. Ми, дай ми една. Ми. Бутни ли към? Как те бута, като аз съм отзад, бе? Никой си. Но аз знам да си видят. What the fuck? Сега се бъгва, че си при мен, човек. Ето, и не мога да хитна. Аз това ти казвам, аз съм... Ето, претих ти количка. О, сервера лагва тотално, човек. Не ми ти поискаш, той е с половин рам. Затова ти предложих аз да го хосна. Айде, не. Да не стане като ми не път. Да имам пак ми то аз, така, така. Реших, че трябва го престанирам, нали? И после, аз съм има... Иди мълчани. Ну па. Бе, от тука, бе! Абе, ти си гей! Плена ли го френ? Пасиков умбер. Аре, инчантвай. Къде ще е... Виж, чакай да траш на кола, гледай ся. Чакай, къде е? Да гледам, бе. Виж, че... Аз нова кирка ли си инчат, нали тази? Е, нова кирка си инчат. Е, не, тази къде ти не използва. Тя не използва. Уууу, 32 диаманта, 34 диаманта. Ох, такърк. А, това е твой лък. Искам си. Ако е нещо щитово... Unbreak 3, не мерси. Чакай да видам меч. Sharpness 4, that's good. И това ще е от мен. Ми, изчакай да видя аз тук, дали ще ми спадне нещо. И на кой чантваш? На кой ни... На никой, аз няма да не, само гледам какво ще ми спадне, какво ще ми спадне. Слежаш ли се? Окей, хора. Това беше от мен, това беше от... Това беше от мен, това беше от него. Затова е епизод, кой епизод това? Не знам кой епизод това. Значи е 5 или 6, ба 6. Не знам, ще видим. Добре, и това беше от нас и чао! Чао!